Здравейте, приятели, аз съм Айхани Инфая, фотограф, видеограф и влогър. И днес в този видеоклип ще говоря за възможно най-нашумелият сериал на Netflix за последните седмици. Сериалът е пуснат през месец септември 2021 година. За почти един месец, приятели, този сериал успя да гръмне. В буквалният смисъл този сериал успя да завладее зрителите по цял свят. Това е най-гледаният сериал в интернет, приятели. Предполагам сте виждали, че в TikTok, Instagram, Facebook и във възможно всички социални мрежи се споделят фрагменти от този сериал. Сериалът е прекрасен, приятели. Не съм гледал сериал с толкова много смисъл в него. Препоръчвам ви го, специално от Айхани Инфая. В този сериал е имало много опасни и епични сцени и именно в този видеоклип ще ви споделя как са ги заснели. И във втората част на видеоклипа, приятели, ще споделя с вас тайните послания на режисьора. Какво е искал той да ни каже с тези знаци, които ще видите в моят видеоклип. Желая ви приятно гледане, приятели! Трудно е да се намери човек, който не е чувал игра на калмари. През последните няколко седмици южнокорейският сериал се полюби на цял свят и стана истинска сензация в света на киното. Това не е свързано само с интересният сюжет, но и с зрелищните сцени. Как са снимали най-опасните от тях, как изглежда постановката на смъртоносните сцени и какво са рискували актьорите. Всичко това ще узнаете в този видеоклип. Аз съм Айхани Инфая и в това видео ще ви покажа как са снимали едни от най-опасните сцени в игра на калмари. Червена светлина, зелена светлина. Първата игра е станала един от главните символи за популярността на сериала. Само няколко седмици след пускането на сериала по цял свят са се появили много пародии. Също TikTok се е напълнил с милиони клипове с звука на пеещата кукла, а самата сцена е впечатлила всички. Това е защото сцената е заснета практически натурално. Разбира се, че не са убивали никого наистина, но декорациите в сцената наистина са били с огромни мащаби. Даже куклата, която сте видели в първата серия, е толкова голяма и в реалният свят. Сега тя се намира в района на Джинчхон, 3 часа път от Сеул. Втората причина за епичността на сцените е масивността. В първата сцена наистина са били заснети 456 човека, без охраните с маски. Тези числа поразяват. Именно това е повлияло за безопасното заснемане. Актьорите са рискували да получат травми, когато са бягали към входните врати и са се сблъсквали един с друг. Не си струва да забравим и за паданията. Много участници в играта са падали в суматохата, в това число и главният герой Сон Ки Хун. И именно за тази цел на снимачната площадка са използвали матраци, но все пак не можем да наречем тази сцена безопасна. Но много по-опасна е била игра номер 3 – дърпане на въже. Третата игра се е запомнила от зрителите със своите мащаби и за първи път тук те виждат масивни декорации. Гигантското поле с кукла, която има сензори за движение, детска площадка с голяма парзалка от втората игра. Това също е епично, но лично мое мнение, платформата, на която двата отбора дърпат въжета, е в пъти по-епична сцена. От двете страни на платформата, които са на десетки метри над земята, се изправят двата екипа и дават старт на играта. Този екип, който загуби, пада надолу без никакъв шанс за спасение. Разбира се, че играта са я заснели с използване на огромно количество компютърна графика и ефекти, но това не е направил снимачният процес напълно безопасен. Актьорите и снимачният екип наистина са стояли върху платформи, които са разположени над земята, но разстоянието между тях е било много по-близко, няколко метра. Актьорите или по-точно екипите, които губят в буквалният смисъл, са били вързани и са висели над малка пропаст. Това само по себе си е опасна сцена. По време на снимането всички актьори по принцип са рискували да паднат от платформата, понеже е имало такъв шанс. Повърхността отдолу не е била твърда, а са поставили кутии, матраци и всякакви елементи, които ще застраховат живота на хората. От тази сцена актьорите са се разделили без травма, но много изморени и изтощени. Стъкленият мост. Тази игра частично напомня на играта с дърпане на въжета. В края на краищата, в случай на поражение, героят отпада от играта, падайки от високият мост на земята. По сюжета разстоянието от моста до земята е било много голямо, но разбира се, на снимачният ден е било по-различно.
Хо Юн Джънг е изиграла важната роля към края на моста, бягайки по него. Тя е разказала, че снимането на тези сцени са били много страшни. Между другото, за нея тази роля е станала дебют в киното. По мое мнение, корейският модел се е справил отлично, но нека да се върнем към сцената. Наистина са скачали по закалени стъкла, но не закалени и чупещи се стъкла е нямало при заснемането. Освен това, актьорите са падали на неголяма платформа, която е била под краката им. Тоест, актьорите буквално са изпитвали чувство на падение надолу. Следователно и престорените емоции на страх, а сцената, в която Сан Ву бута играчът с номер 17 е заснето по друг начин. До земята вече не е било половин метър, а няколко. На актьорът му се е наложило наистина да се хвърли, но разбира се с застраховка. Въпреки че е бил захванат от стабилни въжета и на пода са стояли много кутии, но все пак е имало шанс плановете да се объркат и актьорът да получи сериозна травма. Но за огромно щастие всичко е било наред. Игра на калмари. Изобщо не е било лесно да се заснеме и последната шеста игра, наречена Игра на калмари, от която игра е щяло да се реши кой ще напусне таинственият остров с милиардите вони. Не може да се каже, че сцената на сражение на двамата главни герои е опасна, но и не можем да я наречем безопасна. Сцената е заснета в обширен план. На тази сцена е имало голям шанс от травма на един от актьорите. Имало е истинска сцена с хвърляне на пясък в очите на съперника. И сцената, в която Сан Ву се опитва да приключи с опонента си. Разбира се, на снимачната площадка всичко е изглеждало по друг начин, но актьорите все пак са си рискували отчасти живота, снимайки се в този епизод. Но реални травми са получени от други актьори. Определено сцената се е получила много епична. Компютърната графика и филмовия душ са помогнали за драматичността й. Тази игра е била шеста и последна в сериала. Между другото, знаехте ли, че първоначално режисьора Хван Дон Хьок е искал да кръсти сериала шести рунд, основано на числото игри в сериала, но след това се е променил мнението. Но мисля, че подобно название би било скучно, но за хората, които са гледали сериала, съм сигурен, че не им е било скучно. Както споделих с вас в началото на този видеоклип, създателите на този сериал са вместили много тънки послания в този сериал. И именно сега искам да споделя с вас тези тайни послания и тези странни теории в Игра на калмари. До финала са стигнали само двама играчи – Сан У и Ги Хун, а от играта е излязъл само един победител – Ги Хун, а останалите 455 играча са загубили. При гледане на сериала е било трудно да се предположи как ще почини всеки един от героите, но всъщност е имало малко подсказки. Например, на финала Санг У, лежащ на полето, слага ръце върху себе си. Във втората серия ние виждаме, че той искаше да се самоубие. Той лежеше във вана пълна догоре, пиеше алкохол и вдишваше опасен за здравето дим. Героят от Пакистан Али в четвъртата серия почива след като Санг У успява да му открадне топчетата. По-рано в епизода Али споделя, че е откраднала голяма част пари от своят началник. Играч с номер 067 Канг Себьок е станала жертва на Санг У. Той е на мушка. Тя е заплашвала също своите врагове във външния свят именно с нож. Гангстерът Джанг Дог Су с номер 101 почива падайки от стъкленият мост. Ако помните, по-рано в сериала той скача от мост, когато група бандити го гонят за неговите натрупани дългове във външния свят. Истинското му име е Хонг Су Те. Той се е постарал истински за слава в сериала и именно много емоционално и драматично успява да изиграе своята роля в сериала. До толкова, че някои хора са помислили, че и в истинският живот е толкова лош, колкото и в сериала. Но всъщност в реалния свят той е пълна противоположност. Неговият инстаграм профил прелива от снимки с животни, а самият актьор в едно от неговите интервюта е споделил, че не е нужно да се страхуваме от него. Той няма да причини вреда на никой. Той даже го е казал на руски. Да, той знае руски и то доста добре. Представителя меня зовут Хазанте, я корейский актер. Я не такого плохого человека. Не бойтесь меня, я не причиняю людям вреда. Сега, нека да се върнем отново към детайлите. Трябва да отбележим и Ге Хун, въпреки че той успява да оцелее. Но създателите показаха интересен момент във втората серия. Той умолява Се Бьок да го отвърже. Той се заклева върху майка си, че няма да иска парите, които Се Бьок е откраднала от него. Още в момента, в който тя го освобождава, той започва да я преследва и да си иска парите обратно. Случайност или не, в последната серия разбира, че майка му е починала. Именно в това се състои един от главните философски подтекстове на сериала, че ние получаваме това, което сме заслужили. Подсказките не са били само пред зрителите, но и пред играчите. Когато играчите за първи път се събуждат в голямата зала,
Тя изцяло е запълнена от легла. В тази суматоха те изобщо не са обръщали внимание на стените, но играчите са трябвали да го направят, защото на стените са били изобразени символични подсказки за игрите и тяхната последователност. От играта с дърпане на въже, захарният корт до стъкленият мост. Играта с малките топчета са били изобразени от самото начало. Ако играчите са били забелязали подсказките от самото начало, би им било много по-лесно, но картините вече са се появили накрая, когато са махнали всички легла, а на финала са останали само двамата актьори. И в този момент те разбират, че ще играят играта Игра на калмари, която игра са играли в своето детство. Едно от главните драми в сериала стана пребиваването от VIP персоните в костюми и маски. Господата с маски наблюдаваха последните изпитания, пиейки скъп алкохол, говорейки си надменно между себе си и показвайки своята власт. Един от тях е казал: "Сезонът в Корея е най-добър." Много хора може би не са чули тази фраза или не са й предали особено значение. Това ни помага да разберем, че играта в Южна Корея не е единствената. Съдейки по всичко, подобни игри се играят по цял свят. Именно за това VIP персоните дойдоха толкова късно, само за финала. Видимо, преди това те са гостували в други държави, на други игри. Един от VIP-овете казва фраза, която съм сигурен, че не сте забелязали. Той споделя, че винаги е било по-интересно игрите да се гледат на живо, отколкото на телевизор. Не е изключено, че в бъдеще ще ни покажат игри извън пределите на Корея. Също съм сигурен, че Netflix има план за това и съм сигурен на 100%. 001. Не гледайки, че от играта е успял да излезе само Ги Хун, освен него и актьорът Ил Нам е успял да оцелее. Ил Нам в превод от корейски означава един човек. Както се е оказало на края на сериала, той е бил един от главните организатори и създатели на тази игра. Имало е много малки и тънки знаци, които от самото начало са ни подсказвали, че той е един от главните на играта. Неговият номер, прекрасното познаване на игрите, неговата искрена паника сложила край на боя между играчите и още много други. Но може да се предположи, че Ил Нам е баща на Ги Хун. Това е било показано в много детайли, който не е възможно да се забележи при първото гледане на сериала. Например, в един от епизодите, когато са раздавали храна, Ги Хун споделя, че не понася лактоза, на което Ил Нам отговаря: "Точно като и моят син." В четвъртият епизод в играта с малките топчета Ил Нам се разхожда бързо по изкуствените къщи, припомняш си детството, на което Ги Хун отговаря, че се е родил на подобно място. Но и между двата героя са били много топли отношения по време на тези жестоки игри. Постоянно са се поддържали. Ги Хун е помогнал на болният Ил Нам, а той преди четвъртата игра е дал своето яке с номер 001 на Ги Хун. Може би по този начин той се е опитвал да защити Ги Хун от опасната игра, знаейки, че охраните няма да убият човек с този номер. Не е изключено, че във вторият сезон ще разкажат тяхната история по-подробно. А вие, приятели, очаквате ли втори сезон? Бихте ли искали да пуснат втори сезон на Игра на калмари? Долу в коментарите споделете вашето мнение. И това беше всичко, приятели. Аз съм Айхан Инфая. Ако видеоклипът ви е харесал, предполагам, знаете какво трябва да направите. Един лайк, един коментар и най-важното – абониране с камбанка за моят канал. Именно по този начин вие получавате уведомления, когато аз качвам нови видеоклипове в YouTube. Чао, приятели, и до скоро!